много неща през така. And he has done many things in his жизнен път. his long life. И в някои случаи и с така научно-изследователска работа. In some cases with scientific research. Днес моята тема е темата за скритата дискриминация под маската на псевдохуманизма. Today, this is the philosopher's thing. It is hidden discrimination under the mask of pseudo-humanism. Ограниченото време прави моят текст малко постмодернистичен. Ще бъде накъсан на части. The limited time is the reason that my presentation will be in bits. Така. Псевдохуманизмът като културно-философско течение и светоусещане възниква в Европа. So humanism as thought, culture and philosophical trend developed in Europe. И се сваща като човечност, културност, индивидуалност, цялостност, самобитност и така нататък. And it is viewed mainly as humanity, cultureness, individuality, entity and originality. Който да разбира такова отношение към човешките същества, при което те трябва да имат непрекъснати възможности за себеутвърждаване, себеизява и за изразяване на своята свободна воля. It means that human beings should have unbreakable opportunities for self-assertion, self-expression and free will. Псевдохуманизмът си служи със същите средства. Pseudo-humanism uses the same means. Но постига точно обратния резултат. But it achieves the opposite result. Той се проявява като другото на хуманизма. It is the other side, the other face of humanism. Като негово отрицание. Its negation. Така, например. For example. Любовта се възпява, и то напълно основателно, като нещо, като най-интимно между човешките отношения. As something highly intimate in human relations. Но същата тази любов може да бъде и нерядко се превръща в най-ефикасната, най-префинената и жестока форма на подчинение. And often is the most efficient, most refined and cruel form of submission of another person. И поради своята специфика, тя често става и най-ниско бюджетната форма на диктатура на един индивид на други индивиди. And it often becomes the most low-budget dictatorship of one individual over another. Говоря за това, защото една от най-разпространените форми на псевдохуманизма се базира върху безграничната любов и грижата на родителите към техните деца, най-вече към техните деца с увреждания. I'm mentioning this because it is well known that a form of love is this love and care which parents show towards their children, and more specifically to children with disabilities. Тази първа форма на скрита дискриминация, this first form of hidden discrimination, несъзнателна или неосъзнаваема скрита дискриминация, породена от любов и загриженост.
is what Mr. Staikov calls unconscious and unrecognized discrimination born by love and care. Детето в нея се разглежда от гледната точка от страна на родителите като нещо, което се нуждае непрекъснато от помощ и защита. In this attitude, the child is viewed by their parents as someone who needs constant care and protection. Това отношение се подкрепя, разбира се, от самата човешка общност. Of course, this is supported by the community. Никъде незагрижеността и безхаберието не се толерират. Nowhere in the world communities support carelessness or parental neglect towards children. В този смисъл родителите са отговорни за живота и съдбата на своите деца. So, of course, parents are responsible for the life and fate of their children. Естествено, бидейки натоварени с тази отговорност, с времето на отговорността, те трябва да се овластени и с правата да вземат решение в полза и от името на своите деца. Bearing the burden of this responsibility, they should be empowered to take decisions on behalf of their children. Разбирате, че тук също се залага основата на неравнопоставеността и неравноправието в тези взаимоотношения. As you can understand, this is what underlies lack of equality in these relations. Детето не може да взема правилни решения за себе си. The child cannot take the right decisions for Това могат да themselves. правят неговите родители. Only their parents can do that. На тази основа се явява вече и феноменът на властовите отношения между тях. This is the base for the power relations between parents and children. На всекидневните притеснения за съдбата на детето Everyday concerns about the fate of the child затвърждават родителската убеденост, че те, родителите, confirm parental conviction that they, parents, натоварени с огромна отговорност, bearing the huge burden of responsibility, имат правото да изискват абсолютно подчинение и послушание, have the right to demand complete submission from the child. от техните деца. Yeah. Страхът за детето неусетно се надгражда и със страховете от санкциониращото отношение на общността към родителите, ако те не се съобразяват с масовите разбирания в тази общност за същността на грижа. That is further worsened by their responsibility to the community, which would criticize or blame them if anything other than this care would be displayed. Какво ще кажат хората, What would people say? когато видят незрящото дете да ходи само по някаква улица с зачупени тротуари? If they saw a blind child walking by themselves along a street with broken curbs, Да се блъска в паркирани коли if it bumps into parked и не cars, дай Боже да пресича от отсрещния тротуар. and God forbid, cross the street. Така, след като на майката обаче се пада тази грижа, Thus, having given this care to the mother, тя се разраства до грижа за това детето да не падне, да не се удари, да не заплаче, защото го боли. the mother takes care that the child doesn't fall, doesn't hurt themselves, doesn't cry. Why should he or she experience pain? Да не пипа опасни предмети, да не се движи само по опасни маршрути. Touch dangerous objects or follow dangerous routes. И тук виждаме същността на проблема. And this is where the essence of the problem lies. Кога и коя и каква грижа е тази, която е необходима за отглеждане на такова на детето? When and where
does real necessary care for the upbringing of the child appears. Как и кога необходимата грижа се превръща в все по-трудно преодолимо препятствие пред неговото личностно развитие. When and how will this necessary care turn into an obstacle for the natural development of the child? През възможностите му да увеличава количеството и качеството на придобиването от самото него умения, познания и навици. Okay. I got distracted a little bit, but the essence of what he said is when will this care become an obstacle to the child developing their talents and skills for overcoming difficulties? Как можем да отличим необходимата от вредната грижа? How can we separate the necessary from the harmful care? И ето, че грижата и любовта могат да бъдат не само благо, но те стават и незаслужено наказание и за детето, и за неговите родители. So, as you can see, care and love can be not only a benefit, but also a punishment for both parents and children. В случая ние се интересуваме повече от съдбата на детето, In this case, we're more interested in the fate of the child, което в оковите на любовта и всеотдайните грижи who is imprisoned by constant care and love, може да пропусне времето, което трябва да се оформи като зрял, цялостен и способен да се грижи за себе си човек. and can miss the time when they can develop and fulfill their potential to be a completely developed individuality, independent. Следващата форма на скрита дискриминация, The next form of hidden discrimination аз наричам дискриминация мотивирана от състрадание и съчувствие. is the discrimination motivated by compassion and empathy. По своите основни характеристики тя е сходна с тази базирана на любовта и загрижеността, Its main characteristics are similar to the previously mentioned one. Включените в нея субекти обаче The subject included in it не се намират в такава емоционална близост, are not in emotional proximity, emotional като в closeness, случая на родителите и децата. like this relationship between parents and children. Във втория случай става дума In this latter case, субект или субекти, we are talking about a subject or subjects които имат правото, например, who have the right, for example, да предоставят или да не предоставят възможност to на give даден човек or not give an opportunity to a human being да заема определено работно място, to become employed, to take a certain job. Често се среща случай, в който работодателят не е склонен да предостави достъп до това място на човека. We often see cases when an employer is not keen on giving a job to a visually impaired person Защото не желая да му причини допълнителни страдания, because the employer doesn't want to give additional допълнителни suffering, притеснения и неудобства. concerns, and discomfort to the blind person. Тук са валидни съображения от различен аспект, There are different aspects to като this. необходимостта да се пътува всеки ден в ужасния градски транспорт, For example, traveling every day on the horrible public transport to work, да се придвижва пеша по разнебитени и задръстени с паркирани коли тротуари, walking along cluttered and bumpy sidewalks, да пресича необезопасени улици и кръстовища, crossing dangerous streets and crossroads. В този случай отказът е мълчалив или се мотивира с някакви съвсем други мотиви. In this case,
the negation, the answer no, Има is silent or it is motivated in a vague way, имащи отношение към характеристика на самата професия, related to the characteristics of the job. и внимателно се избягва споменаването на истинските съображения на работодателя. And the mentioning of the real concerns of the employer are carefully avoided. Това избягване се прави пак с цел да се предпази за човека с увреждане от допълнително страдание. That avoidance is again targeted at having pity on the emotions and sufferings of the visually impaired person. За целта не бива да му се позволи да узнае, че не е класиран за съответната позиция, именно защото е сляп, а не по други причини. That's why he should not be told that he was not given the job because of his blindness. Този тип скрита дискриминация, This type of аз hidden наричам също discrimination стеснителна или сенлива дискриминация. is called embarrassed or shy discrimination. На следващото място, Next, разглеждам дискриминацията, която се явява като така преднамерена. Next is the intentional, so-called intentional discrimination, Лично заинтересована, where there is personal interest, но пак скрита but again под hidden маската на псевдоповадни съображения. under the mask of pseudo-humanistic motives. Даден човек с увреждане се явява на конкурс за определено работно място. A certain disabled person goes to a job interview. В общността той е известен като способен, като човек, който може да се справи с предлаганата работа. His community knows him as a capable person who would be able to deal with the job. Между другите кандидати обаче се намира един или някои, които се досещат, че този човек като че ли ще има затруднение да се качва по стълбите, да намира кабинета си, да ходи до барчето, пък не дай си Боже да ходи до туалета. Amongst the other candidates, there might be a person who would show concern for this person's going up and down stairs, going to the cafe, going to the toilet even. Тези съображения се споделят дискретно. Those concerns are shared discreetly. Те не биват да достигнат до слуха на кандидата, конкурента. They should not reach the candidate with the impairment. Като че ли пак да не му бъдат причинени допълнителни страдания. Again, for the false reason of not giving him suffering or embarrassment. Но те не бива да бъдат чути от него, защото те трябва да бъдат чути от членовете на конкурсната комисия. Mostly because the target of these concerns is the commission that will take the decision for employment. Да прескочим още парчето от текста. В случаите на скрита дискриминация от любов и загриженост и тази породена от състрадание и съчувствие, псевдохуманизъм се появява като отношение към индивида с увреждане, който по един привидно много хуманен начин му стезява на последни всевъзможни, всекидневни препятствия, неудобства и всякакви вид опасности. In short, these two types of discrimination, one based on love and care and the other one on compassion and empathy, they claim they are saving discomfort and dangers to the disabled individual. За сметка на това го лишава от
необходими възможности за личностно развитие, but they deprive that individual of opportunities for individual development, за придобиване на необходимите му знания, умения и of навици, acquiring the necessary skills, knowledge, and habits, за спестяването на тези неудобства, и затруднение, той плаща твърде висока цена. So the disabled individual pays a very high price for these benefits. Защото се лишава от възможности за развитие и социализация. Because he is deprived of opportunities for development and socialization. При това никой не го е попитал дали е съгласен да плати цената на тази сделка. He has not been asked whether he would be willing to pay the price of this bargain. Затрудненията, с които се сблъскваме при опитите да разберем и да се противопоставим на това превратно и изкривено разбиране на реалния хуманизъм, So the difficulties that we face when we try to understand and deal with this pseudo-humanism в известна степен наподобяват затрудненията на психоаналитика, resemble the difficulties of a psychoanalyst който се опитва да разчете кодираната в подсъзнанието информация, who's trying to decipher the deeply coded subconscious information за реалните преживявания на пациента, for the real experiences of his patient. но това в немалка степен са и затрудненията, с които се сблъсква самия пациент, But this, on the other hand, are the difficulties which the patient himself experiences. когато до неговото съзнание достигнат истинския смисъл и истинските значения на натиканите дълбоко в подсъзнанието му негови собствени притеснения и страхове. When he realizes the deeply covered fears and concerns that have been deeply hidden in his consciousness. Прекомерно загрижената, обгрижващата майка почти не може да разбере, Overcaring and overprotective mothers cannot understand. а ако все пак разбере, And if they то по do, никакъв начин не иска да приеме, they cannot accept че което тя прави с толкова любов и толкова много саможертва от нейна страна, what the mother is doing with so much love and self-sacrifice on her behalf, в голямата си част вреди, а не помагат на любимото дете, is actually harmful and not helpful to her beloved child. с течение на времето тя вече не възприема детето като нещо друго, като нещо различно от самата нея. With time, she stops acknowledging her child as something different or separate from herself. Постепенно за нея то става само това, което тя си мисли, че то е. And gradually, the child becomes only what she believes he or she is. Тя не познава неговите истински страхове, She doesn't know притеснения, мечти, what his real fears and dreams are, защото тя вече е прехвърлила върху него своите собствени такива. because she has transferred her own dreams and fears to the child. И напълно естествено, тя и само тя знае какво му е необходимо And for her, it's completely и от какво natural то трябва да се пази. that she alone knows what the child needs and what the child should be protected from. Така се формира не неговото, а тяхното отношение към света. Thus, it is not the child's, but their mutual attitude to the world is formed. При което за нея е добро всичко, което е при което тя каже, добро за детето е всичко това, което е добро за самата нея. And she believes that if something, whatever is good for the child, in fact, it is what is good for her. От този момент детето живее вече не свой собствен, From that moment on, the child is not living their own life, а животът, който му е предоставен
от неговата майка, неговите родители. But the life which has been given or imposed on the child by his mom or parents. Подобни са нещата и с така наречената дискриминация от състрадание и съчувствие. Such is the case with the second type of discrimination, the one of compassion and empathy. Там овластеният с правото на работодател индивид има комфортното самосъзнание, че не е причинил страдание на един човек с увреждания. In that case, the empowered person is the employer who believes that he or she has not imposed suffering on the blind person. На времето една потенциална работодателка A long time ago, a potential employer told че me тя обича да се кара на своите служители that she likes to scold her employees. и понеже не може да си позволи да се скара на един свят човек, And because she wouldn't allow herself to scold or тя tell не може да вземе такъв човек на работа при нея. she cannot hire such a person. По-добър пример това какво да ви кажа. What could be a better example than this? Също искам просто да обърна внимание на това, че в много от случаите, както се казва, нещата не са такива, каквито изглеждат. In most cases, things are not what they seem to be. Не са такива, каквито ни се иска да бъдат. They are not what we would like them to be. В много случаи привидната и много пъти искрена любов In many cases, the seeming love and seeming sincere love има за свой резултат непреодолимо тежки последствия за индивида, върху който тя се разпространява. Has great consequences for the object of that love. Ще приключа с две така съждения въпроси. So, in the end, Mr. Staikov would like to make two statements which are sort of questions. Възможно ли е трайно решение на проблемите с псевдохуманните форми на скрита дискриминация спрямо лицата с зрителни увреждания, спрямо лицата с увреждания? Is it possible to achieve a permanent solution of the problems of hidden discrimination for people with visual impairment? Disability. Отговорът не е възможно. The answer is no, it's not possible. Защото те се коренят в най-дълбоките и понякога и най-чистите зони на човешката душа. Because they're deeply rooted in the deepest and sometimes purest zones of human soul. И те винаги ще срещат, и опитите за тяхното премахване ще срещат сериозни и в голяма степен успешна съпротива от страна на техните носители. And they will most often face a constant съпротива и resistance. Съпротива. Non-stop, yeah. Второ съждение въпрос. The second statement question. Трябва ли във всеки един момент, през всеки удобен случай, да се опитваме конкретно и на конкретно индивидуално психическо равнище да се противопоставяме на реалностите на псевдохуманизма? Should we, at any case, in any situation, resist the all forms of individual forms of pseudo-humanism? И по този начин на конкретните форми на скрита дискриминация. And the concrete forms of hidden discrimination. Когато говорим за конкретни индивидуални случаи, when we are talking about concrete individual cases, моят отговор е да, трябва. My answer is yes, we must. Защото дори
всяка, дори и само една спасена човешка душа, because even if it is only one human soul that has been saved, само една малка стъпка по пътя на очевидяване също само една малка стъпка по пътя на очевидяване на човечеството, is a little step towards humanization of humanity. Стъпка към незабележимото увеличаване количеството човечност, An invisible step to the increasing the level of humanity. нашия не винаги дружелюбен свят. In our world, which is not always friendly. Благодаря ви. Thank you.